Мащабно шествие се проведе в Бургас. Над 11 000 души се включиха в честванията по случай празника на българската просвета и култура. Включваме сега Цеца Алексова, за да ни разкаже повече. Веднага след това ще се прехвърлим и към Русе, където е Наталия Йорданова. Цеци, първо към теб, отново здравей и честит празник! Отново здравейте, отново честит празник от Бургас. Шествието, което, както и ти каза Лори, са се включили 11 000 души в Бургас, продължава, но сега искам да ви срещна с един млад бургазлия актьор Георг Киряков, който в навечерието на един от най-любимите ни празници беше отличен с премиерата за проекта Жив, за оригиналния подход към него. Как приемате една такава награда, която е базирана на нестандартния ви подход към стиховете на Христофор? Как да я приемам? За мен е огромна чест, че изобщо, че този спектакъл успя да излезе на бял свят, да бъде видян от толкова много хора, да има такъв голям интерес към него, и от по-млади, и от по-възрастни, и в крайна сметка да бъде оценени и по такъв начин именно с тази награда. За мен е огромна чест и това е, как да кажа, знак, че има бъдеще за поезията, за българската поезия, за бургаската поезия. Това ли е любимият ви автор? Това е любимият ми поет. Със сигурност. Аз мисля, че Христо Фотев е не само един от най-добрите поети в България, но Христо Фотев за мен е световен поет. Така че да, това е. А за вас какво е 24 май? Това е един тривиален въпрос, но няма как да не ви го задам на фона на това прекрасно шествие в Бургас. Абсолютно прекрасно е, да. Ами ще опитам да отговоря малко по-нестандартно. Значи за мен на първо място това е много личен празник, защото дядо ми, светла му памет, днес имаше рожден ден, така че аз от малък съм с усещане, че този ден е празничен. Освен това, никога няма да забравя моята учителка в основното ни училище, Кирил Методи тук в Бургас. Беше казала, че този ден е така празник, в който всяко поколение трябва да има личното усещане и отговорност, че трябва да предаде и да зарази любовта към българския език на следващите поколения. И тъй като аз се занимавам и като преподавател в една актьорска школа, го чувствам като лична кауза за това, че човек трябва да обича българския език, който е изключително красив и записана, и заговорена. Така че за мен това е смисъла на днешния празник на първо място. Да се предаде тази любов към българския език. Много ви благодаря за този разговор в наистина един невероятно празничен ден, не само за Бургас, но и за цялата ни страна. Така е, Цеци, благодаря ти за това включване и за предишното, изобщо за всичко, което кореспондентите ни наистина през днешния ден правите и за Нова Нюс, и за Нова, защото наистина успяхме да покрием цялата страна и да покажем празничния дух на България. Че чак се замислих какво би било, ако всеки ден виждаме това по улиците на населените места. Сега спирам до тук с моето лирическо отклонение. Отиваме директно към Наталия Йорданова в Русе. С поредица от празнични събития, градът отбелязва 24 май. Наталия е там и ще ни разкаже още за това, което предстои. Здравей, честит празник! Празник. Нека първо да ви кажа, че 80 метров флаг български триколор понесоха учениците от единия лъч, тъй като шествието в Русе беше с два лъча. Празничната атмосфера продължава и след шествието тук на площада пред общината, но аз искам да ви представя 13-тият младежки гвардейски отряд. Да си гвардеец, аз ще попитам неговият командир. Какво означава това за вас? Всъщност това е голяма моя, не моя, дадена възможност от общината, от младежки дом. Не мога да опиша чувство какво е да си гвардеец. Необятно е, така да го кажа. Много чувства и много емоции. Ние с вас доста постояхме, докато чакахме сега прякото включване. Налага ли ви се така да стоите мирно, часове наред и какви тренировки правите, знаменосецът да ни каже? Ами, доста се налага да си, тъй като церемонии са дълги. Ние главно седим. Така, виждам тук и една дама. Много ми е приятно да видя млада жена, младо момиче. Защо решихте да бъдете гвардеец? Предизвикателство ли е това към една жена? Разбира се, че е предизвикателство, но първо, че сте изпразнени всички българи.
наистина е предизвикателство, но искам с това нещо да кажа, че няма значение дали си жена, дали си мъж. Трябва всяко нещо да го правиш с истинско желание. Това е най-важното като цяло. Благодаря много, както може да видите ръководителите, 13-тият младежки гвардейски отряд, чиято представителна функция е да предвождат абсолютно всички тържествени събития в Русе. Благодаря ти, Наталия, за това включване още веднъж. Уважаеми зрители, останете с програмата на Нова Нюз в новините. Ще проследите обобщението от празника в цялата страна. Хубав да е денят ви, да е топъл. Времето май днес ще е хубаво, ще има и слънце, така че насладете му се до понеделник.